Когато говорим за Скара, Иванови обичат месото крехко. Петрови харесва да става бързо. А Ангелови иска да има чисто. И с Маги на Скара всички имат това, което искат. Пликът, смес от подправки, малко олио и месото е неустоимо вкусено и мариновано, без да губиш време и без следове за миене. Как да не опиташ всичките три вкуса? За всяка Скара, Маги на Скара.